Ето го и апартамента. Голям, просторен. Всичко има в него. Върховна гледка се отваря от терасата към върховете на Пирин. Комплексът е на топ локация, 100 метра до гондолата. С много хубава обзаведена градина, цветя, камъни, ландшафтен дизайн, голям външен басейн, волейболно игрище, тревичка. Всичко много приятно, хубаво и естетично. Добро предложение, прекрасна инвестиция. Прогнозирам да поскъпне с 20-30 хиляди евро след новата година. Побързайте да го закупите.